Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh we sell the clowns around it look like circus show. Like this is not the album either, these are just a dope. Здравейте, че аз съм Крис и в днешното видео ще представя топ 5 причини, заради които да си щупиме телефона заради Clash Royale. Нека започваме с позиция номер 5. Надявам се тази класация да ви хареса. Ако ви хареса, не забравяйте да дадете лайк. Също така се абонирайте за канала ми и да пишете долу в коментарите дали искате още клипове на топ 10 и топ 5 на Clash Royale. Продължавам. Нека започваме с тази класация и нека да видим номер 5. На петата позиция, например, заради съотборника ни е възможно да си щупиме телефона. Може да звучи доста тъпо, но наистина скоро имаше такъв челендж, в който 9 победи на 2 в 2 драфт челенджа. Имаме Legendary Chest и просто половината игра зависи от те, половината от съотборника ти, така че ако ти се пани някой слаб съотборник, просто ти нямаш абсолютно никакъв шанс 1-2. Така че наистина е възможно да си щупиш телефона. Лично аз не съм го правил, но не ми се и да го правя. Така че продължаваме към номер 4. На четвъртата позиция е когато ти спре интернета. Ужасно, когато ти спре интернет, наистина случвало ми се и съм губил доста важни битки, когато ми спре интернет. Пишете дали на вас ви се е случвало долу в коментарите. На мен лично ми се е случвало и е много гадно. Така че внимавайте, просто внимавайте. Само това ще ви кажа, да не се щупите телефон, защото наистина не се служа. Така че продължаваме към номер 3. На третата позиция, когато имаме много лош късмет. На всички не се случва да имаме лош късмет в Clash Royale и да продължаваме и само да продължаваме да играем докато не спечелим битка и това така и не става. На мен много пъти ми се е случвало и доста купи съм падал, но просто така съм се ядосвал, в смисъл игра също по-слаби играчи от мен и не успявам да ги бия и те ме побеждават, така че мега гадното е. И продължаваме към номер 2. На втората позиция е едно нещо, което на доста от вас предполагам ви се случвало, както така доста често и на мен ми се случва. Това е да мискликвам и да губа заради мисклик. Например, когато преди играх с майнера, съм мискликвал майнера на King's Tower и съм му го активирал без да искам. Също така съм мискликвал запа някъде по арената. Отвратително е направо, просто нямам думи. Мисля, че на повечето от вас ви се е случвало. Пишете всъщност дали ви се е случвало. И нека продължаваме към номер 1. На първата позиция съм сложил нещо, което е малко по-различно от тези неща, които до сега казах. Например, когато дадеш пари за играта и да кажем за Super Magical Chest даваш пари и очакваш да ти се падне, да кажем бандит. Но не ти се пада бандит, да кажем, че се пада Ice Wizard. И го имаш да кажем на втори, да кажем на трети или за... разбрахте ме. Не го анлоквате, т.е. отключвате. Ви се пада за пореден път. И е мега гадно. В смисъл, давам пример с Ice, защото според мен тази легендарна карта просто не трябва да е легендарна карта, но може да има друг клип за такова нещо. Така че, мисля, че ме разбрахте какво ви казах. Например, това е Super Magical и сте много ексайтнати, че ще ви се падне легендарна карта и накрая ви се пада, да кажем, Ice Wizard за втори, за трети, за четвърти или за пети. За пети не е толкова зле, но разбрахте ме, така че просто не си чупете телефона заради подобни глупости, просто не си заслужава. Така че надявам се тази класация да ви харесала. Ако ви е харесала, не забравяйте и да ударите лайк. Също така да се абонирате за канала ми, да харесате този клип, да го споделите с приятели и ще се видим отново в следващият клип. Довиждане!